Здравейте! Сега ще ви покажа как да свържете фабричната камера в Kia Sportage, когато е с фабрична камера колата. Както я захраните. Така. Ето го кабела. Ето е тази букса. Която излиза кабела за камерата. Камин. Сега трябва да го свържите с входа за камера на мултимедията, който е този тук. Свързвате ги двата заедно. Ето по този начин се свързват. Това е ревърс. Този кабел се включва в кафевията. Тук. В този кафевият кабел, който преди това беше включен тук в камбус декодера. Ето е така. По този начин. Аз го отрязах от тук. И така. Така се свързва. Този кафевия кабел излиза тук от това ISO. И сега вече когато се ради назад, ето, оригиналната камера излиза. Трябва да се направят настройки. Reverse Settings, Reverse Type. Трябва да е на Additional Reversing. Не на Original Car Radar, но Reversing е тук трябва да е. Additional Reversing. Ще ви пита дали иска да рестартирате. Рестартирате я. И резолюцията трябва да е на най-ниската резолюция, която е тук. Резолюцията ето. Резолюцията трябва да е на NTSC, за да работи камерата. Това е. Ето. Така може да използвате оригиналната камера на колата.